Здравейте! Ще ви покажа кратко ръководство за регистрация и първоначални настройки в Rila.Tools. Създаване на акаунт. В полето на браузъра напишете rila.tools. Тъй като все още нямате регистриран акаунт, в отворилия се екран изберете опцията "Нямам акаунт, регистрация". Попълнете данните за фирмата. Име на фирмата. Въведете името. Забележка. Долу вдясно на екрана можете да смените фона от тъмен на светъл според предпочитанията си. В полето ЕИК или БУЛСТАТ въведете кода на фирмата. Регистрация по ДДС. Отметнете полето, ако фирмата е регистрирана по ДДС. Адрес, имейл и телефон. Попълнете адреса на управление, имейл за вход и телефон за връзка. Абонамент и парола. Можете да изберете годишен или месечен абонамент. Ако не желаете да се абонирате веднага, разполагате с 1 месец безплатен демо период. Парола. Въведете парола минимум 8 символа и я повторете за потвърждение. Завършване. Съгласете се с общите условия и подайте заявката. Изчакайте имейл за потвърждение. Проверявайте и папка спам. Обикновено имейлът пристига в рамките на от 10 до 15 минути до час. Ако не го получите, свържете се с техническата поддръжка. Вход в системата. След като потвърдите имейла, върнете се към екрана за вход. Въведете имейла и паролата си. Можете да отметнете опцията "Запомни ме", след което кликнете бутона "Вход". Първоначални настройки и банкови сметки. При първоначален вход автоматично се отваря прозорец настройки, тъй като все още не са въведени банковите сметки на фирмата. Този прозорец ще се показва, докато не ги въведете. Попълнете името на банката, БИК и IBAN. Посочете валутата на сметката. Това е полезно, ако имате няколко сметки в една банка, например еврова и доларова, за да ги различавате лесно. Лого и настройки на документите. Качване на лого. Натиснете бутона "Качване на лого". Изберете файла и го качете. Логото вече ще се изобразява във вашите документи. Ако искате системата задължително да изисква срок и вид на плащане, маркирайте съответните полета. ДДС и десетични знаци. Ставката по подразбиране е 20%. Можете да настроите броя цифри след десетичния знак. Стандартно са 2, но при работа с малки стойности може да зададете до 5 знака. Номерация на фактурите. За да настроите от кой номер да започват документите, натиснете бутона "Номерация на типове документи и обекти на фирмата". В полетата за фактури, кредитни и дебитни известия напишете последния издаден номер от предишната ви програма или кочан. Системата автоматично ще започне да брои от следващия номер. Натиснете "Запис на данните за обекта". Ако искате да добавите нов обект с различна номерация, натиснете "Добавяне на нов обект". Въведете име, адрес и съответните начални номера за фактури, проформи, протоколи и други. Всеки обект поддържа собствена независима номерация.